मेरा मन लाचे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! В това видео ще дам информация какво представлява матричното изцеление, което предлагам на канала. Аз много често говоря в множествено число, защото предлагаме означава аз и висшите сили. Тъй като аз съм независим специалист и от мен нищо не зависи, аз съм техен служител и всичко, което се случва, се случва чрез тях. Тоест аз си върша работата, като правя съответните ритуали и изцеления, а крайният резултат зависи от висшите сили и тъй като работя чрез тях, за това говоря много често в множествено число. И така, матричното изцеление, това е месечна услуга, която предлагам и тя няма цена, а има дарение. Тоест, кой когато може, колкото може, прави дарение, за да имаме енергообмен. Аз имам енергийния потенциал да работя групово с много хора и затова мога да си позволя да има при мен хора, които нямат финансова възможност, за да си платят услугата. И хората, когато се стабилизират, тогава могат да ми се отблагодарят. Целта на матричното изцеление е максимално да се окаже помощ на всички хора, тъй като установих, че тези хора, които идват по-често при мен, имат много по-добри резултати от тези, които идват по-рядко. Но тъй като хората са много, аз няма как всички да ги приемам всеки месец, повече от един път или въобще някои хора няма как, просто няма как да приема всички в един месец. То няма толкова време и няма толкова възможност. И затова създадох матричното изцеление, за да може да дам тласък на всички, които имат желанието да се изцелят. И до тук, тъй като тази услуга вече е горе-долу на половин година, има много положителни резултати. Матричното изцеление, това е дистанционно изцеление, т.е. аз работя с вашите имена и с имената на вашите близки. Затова, за да се запишете на това матрично изцеление, ми пишете на лични. Не в публичното пространство, а на лични. На Viber, на Messenger, на WhatsApp или на SMS. Можете да ми го напишете. Като ми пишете име, фамилия и дата на раждане на вас и на вашите близки, които са живи. Когато има малки деца, децата, които са под 7 годишна възраст, няма нужда да ги пишем, защото те са още в полето на майката и се изцеляват чрез самата майка. Когато пишем хора, които да изцеляваме, имаме право да изцеляваме без да питаме само хората, които са ни кръв, защото те са наши близки, ние сме свързани чрез родовите канали и енергията си върви в нашата родова матрица, в семейната матрица и когато чистим всички наведнъж, има по-бързи резултати, защото негатива е като водата, има свойството да бяга. Тоест, примерно, забелязала съм, че можем да изцеляваме, примерно, вас. Изцеляваме само вас. Обаче негатива отива, примерно, във вашата майка или във вашите деца. Седи си там и когато вие се почувствате по-добре, може неочаквано да се завърне при вас. И за да го няма това влошаване, ваше подобряване, влошаване на състоянието на близките, пишем всички.
които са ни близки. Т.е. кои са близките? Баба, дядо, майка, баща, брат, сестра и децата. Както и родителите на нашия съпруг. Когато имаме партньор, от който имаме деца, пишем и не сме с него, например, пишем също неговото име, защото когато създадем дете с някой човек, то нашите родове чрез детето се свързват и ние оставаме с него свързани завинаги и този човек влияе негативно на нас и на нашите деца. И затова без значение уважавате ли се, не се ли уважавате, какви са ви отношенията с този човек, е хубаво да го напишем, за да може вашата партньорска матрица по-бързо да се изцели, да не срещате повече такива партньори, а също и канала майка или баща да не бъде негативен за вашите деца. И те да не повтарят съдбите на своите родители, тъй като закона гласи следното, че децата повтарят съдбата на своите предшественици, т.е. на майка си, на баба си и прочее. И пишем само живите. Когато работя дистанционно с хората, т.е. аз работя с вашите имена и защо ви карам да пишете име и фамилия, за да мога да се ориентирам. Аз си сортирам хората като семейство. И когато работя с конкретното семейство, аз да си знам по фамилията или по начина, по който сте ми го написали, че тези хора са заедно. За да не се обърквам, тъй като примерно, ако ми пишете само Иван, или само Мария, или само Петя, те може да са записали днеска 10 Пети или 10 Марии. И аз откъде да знам кой е. Затова се изисква това, да мога да си оформям кой човек кой е и датата на раждане ви изисквам, защото това е вашият ключ, вашия паспорт пред висшите сили, каква ви е мисията и кой сте. Работи се дистанционно, т.е. от вас не се иска нищо особено, защото 2 пъти в седмицата минимум аз работя с вашите имена. Дистанционно означава, че това изцеление го няма на видео, което вие трябва да гледате. Аз публикувам уведомления в YouTube, в Facebook и в Viber групите, които има за матричното изцеление. В Viber има Веда Моран Одина и ако не можете да намерите тази група да се присъедините към нея, можете да ми пишете на лични на моя телефон 0876 56 2879, за да ви добавя в съответната група, за да получите известието. И в известието за матричното изцеление аз уведомявам кога ще бъде деня на изцеление и в колко часа. За да бъде по-лесно на всички, съм фиксирала датите да са в сряда и в неделя, обаче някой път имаме примерно 3 или 4 матрични изцеления, аз уведомявам като допълнително и уведомявам примерно с какво направление работим, какво ще чистим и дали можем да имаме странични ефекти, за да не се изплашва човек, да не се притеснява какво се случва с него. И също давам задачки, като например по време на матричното изцеление правим нажелаване на желание, затова е препоръчително човек да си напише един списък с желания, които да си нажелае в деня, в който правим матрично изцеление. Можете да направите нажелаването на желания с точно в часа, в който е обявено началото на матричното, но дори да го направите по-рано или по-късно, не е проблем, просто взимате си желанията и си ги прочитате или ако нямате нужда от списък, просто си ги знаете, си ги казвате и казвате, че тези си желания, които сега си нажелавате, са за матричното изцеление. Матричното изцеление, това е ментална магия, с която аз работя от разстояние и вграждам в енергополето на човека съответните програми, с които той да се изцели, да се възстанови неговата матрица на съдбата, като ръчно почиствам
всичко, което може да се почисти и оставям после програмите да работят. Като тези програми са във всички направления. Нали, вграждам програми за изцеление от негатив, за възстановяване на всички сфери, аспекти от живота на човека. Тоест, има програми за здраве, за любов, за щастие, за късмет, за просперитет и най-вече за защита. Всички защити, които правя, са агресивни и много добре напляскват и превъзпитават хората, които си позволяват да вредителстват и да правят мизерии. Затова матричното изцеление е доста мащабно, доста силно. Който е бил при мен на лично изцеление, нали, това матрично изцеление прилича на личното изцеление, което ви правя. И затова е доста силно и по-неангажиращо, тъй като всички сме заети, всички сме изморени и матричното изцеление е много добър вариант за хората, които нямат възможност поради техни си причини. Някои нямат интернет, някои имат неразбиране в къщи, не могат да си пускат ритуалите непрекъснато или нямат време, защото работят и прочее. Затова е много добър вариант за да получат помощ и защита и да ускорят процеса на промяната в живота им. Ако имате някакви въпроси за матричното изцеление, моля, пишете ги под самото видео, за да може другите хора, които също имат някакви въпроси, да получат отговори. Можете да ми пишете на лични, отговарям на всички, както е известно. Пожелавам на всички изцеление, радост, любов, благополучие и просперитет и благодаря на всички, които са ми гласували доверие и обменяме с тях положителна енергия на любов и благодарност. Чао, чао!